Какво ми се случи вчера? Звъни ни клиент холандец, който пристига в София, иска да си вземе кола в рамките на деня и да си тръгне на ход към Холандия. И иска съдействие за целият процес. Хубаво, гледа една кола, G-класа 98 година, хареса му годината, но не му хареса, че колата е тонигована. А той иска класическа да бъде, да не е с доработки. И какво става? Намира друг автомобил, който е в Плевен. И съответно трябва автомобила да се дерегистрира, да се докара до София, да се изкарат транзитки, които са за износ специално и с тях да тръгне. Но няма как да се случи в рамките на деня. И, за съжаление, не успяхме да помогнем на човека, но той остана очарован от цялото отношение. Така че може и да изнасяме автомобили, не само да внасяме. Това е поуката от цялата тая задача, която имахме вчера да свършим. Така че ако искате да изнесем автомобил от България, звънете. Ще разкажа подробно как се случат нещата.